Нещо чувам, хора. Ко става тук, бе? Боже, паяци, паяци, паяци. Пак за рекламите. Майнкрафт епизод. Първият епизод не успяхме да побием малко зомбайовци. Оп. Не чупи, не чупи, не чупи. Ох, така. Обещах да бием малко зомбита, но трябваше да направя нещо. И сега ще бием зомбитата. И скелетите, и всичко останало просто. Крипър! Мани се! Гръмвай, те. Паяци много на... Така. И днес... Вой зомби. Вилиджър. Нещо ще даде ли той? Я умри, бе. И нищо не пускат тези неща, бе. И съм на 2 сърца, хора. Няма да успея да се долея. Пък и много работи нямам. О, не. Мри. О, така. Хора, ако някой сега скелет, някой ме запука, ще умра, да знаете. И... Айде малко ще ги побием. Този епизод ще бъде 5 минути. И ще правя, хора, нов сайт. Йорки 07 вече, не Йорки 07 първи клип. И ще правя нов сайт на компютър, защото виждам, че другите клипчета не са ми се получили добре. Нещо видях червено, няма значение. И така, няма много чудовища, за това да се прибираме. Да оставя тези в честа. Нещо чувам, хора. Нещо чувам. Тука. Нещо чувам, хора. Вой, как се стреснах. Оле, майче се. Така. И, хора, като стане ден, ще включа клипа. Хора, не мога да спа, защото има... Пазите, хора. Сега ще ги умрем. Умри. Умри. Така. И вече най-накрая. Така, хора, стана сутрин. И ще ходим някъде. Вечерта не умрях. И така. Само за последно да направим едно нещо. И хора, този епизод всъщност ще бъде повече. Защото може да го правиш оттатъка. Не може да го правиш оттатъка. Ядеш ли ябълката? Крушата? Ще ли? Айде яш. Добре. И хора? И почва да четеш книгата. Ще карам. И хора? Ще правя бункер. Там.
Добре, хора. И ще правя бункер. Да. Чакайте. Сега трябва да не. Справи се, бе. Ми снимам. Извинете. Сега. Към колко ще излезем въобще? Не знам. И по-рано. 5 колко? Да ни дадем подарък. Да. Еми. Мгм. За минута. Кирка. Там. И ще се върна, когато да оправя мината. И здравейте, хора. Тук да оправя мината. И вижте, после ще ви покажа как съм я направила. Тук стълбър. Чакай. Къде са ми стълби? Те са в мен, точно. Към 24 стълби, като 24 точки. Така, това е долният етаж. Казах ви, че може да бъде бункер, но реших да е мината. И така. И така. Тук трябва да махна. Ой, трябваше да си взема кирката. Трябваше. Сега. Шкъдна, докато ги оправя. И хора, оправих го. Вижте. И сигурно се чудите. Чакайте долу да ви покажа. И тук защо има кабелство. Тук изкопах. Имаше айрон, който се пече горе. Станала е вечер. Хора ще кътна, докато стане сутрин. И хора стана сутрин. И ще слънцето грее. Птичките чарликат. Всичко е прекрасно. Като стане сутрин, ходих да бия малко такива зомбита. И хора, това мисля да е за този клип. Абонирайте се за мене. Може да направя още, не знам, още няколко клипчета. Но последни ще бъдат, защото ще имам друг канал на компютър. И ако не знаете, моят канал
се казва Йоркие 07 отделно едно ви сериалто и отделно клип. И се абонирайте за мен. И лайкове искам 20 поне.